Цветел за Рима събирахме. Кой месец вече? Да, юни. Началото. Там, юни. Юни, да. Той най-напред започва и после... Ей, в тази къщичка. Колко хубаво деца излезнаха от тази къщичка. Даже жив благородни директор на тегарен фабрика беше. Кой? Тук всички тук директори са, тук са живели. Да, бе. Колко директори му това са? Да, я в тази къща. Как така? Климата ли не е как си? Не знам. Е в тази къща живееш. Това е една година, две по-голямо. Тук е живееха. Вече с деца и тебе. А всяка къща беше по пътя деца, така беше тогава. А той дето беше написал книгата? Дето книгата, да, Борислав Тюлеков. Той, да. Той е също Благоевград. Бил я. Ама къщата знаете ли него? Къщата, да, да, ще ви покажа къде е. Точно на хорището, къде сте на Микола, ще ви покажа. А, колко много хубаво е зрял тук. Е, това вече е озрял. Приятен е много. Това вече много е озрял. Знаеш какво правят? Да, знаеш какво правят? В 3 литров буркан, знаеш големите. Да. Ред това, ред захар. И се държи 15 или 20 дена се държи. И след това се прецежда през марля и се пие за против анемия. Ей, анемия, а? Да. Анемия е много полезна за нея. Ей, нататък си тая има също тая стабилна. Да, тая да се стабилна и сигурно си ги вече. Колко много е израсна. А, браво, това хубава градинка. Догоре колко много е израсна. Браво. Браво. Така? А, на дяко ще ли прежещрявам в стандарт и там почина. Умре ли то, бе? Стойка. Стойка, чия? Аз си не съм слушала за твоето гина, Шоти. Аз съм на дяло Димитър Цецо, дъщеря. И на баба Магда, баба Мегелина Цецова. Не ги знам ли аз. Не ги знаеш ти? Ти от кое село си? Аз съм от Тешо. А, затова не ги знаеш. Ти си дошла от Тешо за други. Те са сигурно тогава преселили в Петрич. Ги заварих, стари, ясно, млади, ясно. Спомня ги. Но това не ги знаеш. Стари, те много... Колко годиш ти? Много не ги познаваш. Кой набор си ти? Аз съм 40 години. Ама една година по-голяма от мен. Значи ние как сме сели, тя тогава се оженила и дошла. Тук нас не е няма. 64 година да се оженили. Да, да. Сеса. Атанас. Хубаво. За Атанас Шотев. Знам го. Знам го Атанас. Аз, те имаха нива на Белизба под нашата нива. Имаха нива там. Има. Ние сме по двата вещи. Ние сме така. И си спомням, там имаше много хубаво Шотево. Круша. Имаше. Стои ли тая круша? Не е още. Очакваха. Така хубава круша. Хубава беше. А тук някаква година чъфтат и ги обърква времето. И сега отрязана. Учесена, отрязана. Тя беше така хубава круша. А, много хубава. И аз заварих тако много. Да, да. Направо едеш пипон. А не ми кушки, жълти круши. Толкова така големи, пипон, все едно ще пипон едеш. Много хубави круши. Да. И татко ми викаше, деца, няма да се страхуват. Като ходите на нивата, тази круша е в Междата. И Шотева, и Цецова. И Цецова. И си берехме круша, бе много хубава. Тя щом като има, да прекин. А за Атанас знаеш какво ли ще знам? Той купае тичунчето с майка му, а ние сме горе. Купаеме. И по едно време му го слушаме. Мамо бе, да си свали ли палтото? А това беше топло много. Купаем. Купаем, ама не му за много работеше. Копи, копи, изправи се и песни пееше, дали. И мамо бе, да си свали палтото. Ама ние смях, значи как сме. И майка му вика, ама ако те топло, вика, нас го свали го. А ние се потим от топлина. Спомени на най-различни имаме. Тя доста голяма шуба носила. Да, шуби, шуби носиха, да. Голяма шуба носила и запа. Много поздрави му кажи. И съжалявам за... Има мъж починал. О, значи и ти си самичка. Четвъртата година. Година как е починала. Ти имаш ли дечица тук при тебе? Имам два машина в Петрово живе. Петрово живе. Ти си самичка тук, значи. Самичка си. Самичка си. Не ти взимат на Петрово там при тях? В Петрово не те взимат там при тях? Боим пъти, ако не мога веке. Да, не ти още си дръжна си. Да. Нещо с краката... Е, така де на тази възда всички с краката сме така. С краката ми сме
Да, сега се ставаме вече. Да, сутринта имаше малко кремиче там на кутина. Ага, отиде да го избереш. На чаше. Ами кой ти го гледа магарницето? Ами аз ще го гледа. Ами зимата кой ти сено, слама? Ами сено, духарат децата, слаят тук племената, тук отгоре. Набират храничка. Тие таковат, киснистът тук. Ясно. Тук ниско го... Да, да, да. Еми хубаво. Много ми беше приятно, че се видяхме. Е, много хубаво. А, чекай, да те попитам, а има ли някой в селото да продава сирене? Не, сирене, да прави сирене. Да. Не знам, мяко купуват хората. Да, тук от посада на гората. А, там живее той. Стоянка Шимонова, къде са? А, Шимонова. Та, от тя на гора, на улица. Ясно, значи той продава. А, е, той има ли стока? Майума! Така, застанал на бутиката, се подпира. Да си свали ли палчето? А ние са сме разголени, защото топло много. Да, бе, дай каква красота да се яде. То сигурно отдолу има щашки за бедене вече. Има? То отдолу почва да завръзва и нагоре. Браво, колко високи пръцва. А има 3 метри нагоре. Е, това са най-хубавите нивички, които ги гледат близко до селото тук и си садят в бок. Да са ли така се израсвала, да да знам. Иди на тебе, Не, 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 огромна куша, която трудно може да се качиш на нея. То не е ниска. И от вятър, от това, като зреете, си падаха по земята, нали? Жълки, като типон стават. Абе, направо и вкус и много, много хубава куша. Куша за бутито ще се тези трябва. Как е намирал? Това малко меко говори, да. Малко особено. Да, да. Ево Тешово. Къде се намира? Тешово към Парил. Парил, Парил, да, къде става, да, Тешово? Къде е това? Mm-hmm. Парил е последното. Парил, да. Да, да, от тук нагоре към това, към границата. Парил и Тешово, там са близко. Да. Та да не Тешово се казва сега Парил. Може и това, бе. Едно време се казваше Тешо, сега Парил. Сега Парил, защото няма друго. Точно но, така. Аз мислих, че това е последното. Не, не, не. Е, има. Има път, има който... път, се върви. Се върви. Ама, доста се върви. Да. Едно време, кола майка не върваше, но сега. Кола отива, да. От Катунце нагоре, сколко път има, който минава през Тешо, през Парил. Едно време, Тешо, сега Парил. Един кифлик, само вижда. И там идваха хора да шият следялки Димитър Руби. И донасяха сирените. Топът е хубав, да, че хори. Нещо гледам, че да. До гатера. Я виж дали е затворен. Защото е гробище се. Устрани, иди ми виж. Устрани, да. Във ъгълчето там не се ли минава в сърни? Ще бържаме, ще влезе. А, да. Е, браво. По-добре, докато излезе. Кой е печен? На. На тази сестрата, която работи доктор Свенс. Как се казваш? Може да запалим. Тук е на този граф. Ай, там ще запалим на едно место. Всичките свещи за него. Да, го познаваш ли го? Брат на... Ти се намина. Ето ти има брат, какво си брат, ти бори. Той е цял на татко мрачи. А на цял до суши. Тук е така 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 така. Така като Богдана се завръзва, така е татко мрачи. Все моите сестри, като пея га песни, ме винага за него. Всички е хубаво стопни, той е дом. И като ме винага за него. Не, не искате да жените за топа, с волните, да не може да дигне.